The summer is magic, is magic. Малко боромес. Do imagine, imagine. Той точно направо все едно идва от Мелмък. Добре, Стой, бе. тук са камерите идват, ама точка е, че има ли риба според вас? Според мен рибата ще кълбе. Цял ден. Цял ден. Цял ден. Вие какво ще кажете, че има ли риба? Аз мисля да си хвана едно калканче от вечера. А какво ще кажете за старата поговорка, че винаги има риба от едната страна на варицата? Винаги е така, е. Finally she's yours. And everything's alright. Не е ръба. За плажа нищо няма кажете. Нали? И шофьора ни, дето има всички категории. Gonna wake up singing. The summer is magic. Не се спира тук, бе. Да правиш нормален лес. Не се снима. Къде гледам? Sex of the beach, копеле. Спре. На плажа е работа. На плага, спре. Не е добър режисер. Но една пълня е такъв чакал аз. Ти направо скачаш с буса вако и от тук е смоскача. Добре. То трябва за граница, майка моя. Да ми дай. Разбирате ли? Айде, да да правим по-ред. The summer is magic. Сега ще The summer is magic. Summer is a magic thing. Клад пружинка, аз се изкорах. Циганска. трябва да се обърнеш компли. Ей, жо, скъс се! Само ще задължи, жо, скъс се! Just to kiss on top.
Добре! Много добре! Не е страшно, не е страшно. Трябва още една цяла чумова. Неща. А сега що те мога? Това не е да отвори. Да отвори. Да отвори повече. Ето си леко електрическа намеса. Трябва да го стиснем с парцал. Да спре да кърви. Светюн значи ста. Не се скорачва. Това вече е знак, че трябва да се тръгва. Горе навлезе в милица. В мида ли беше? Nu ce изкаря аптечката. И така злощастно приключи нашия плаж.